Домашни благинки, добре сте ми дошли за едни ванилови мъфини. В купа си тюквам 2 яйца, моите са размер L. Към тях ще си добавим 160 грама бяла захар и хубаво ще ги разбием. Може с тел, но по-лесно ще бъде с миксера. Трябва сместа да побелее, да стане на пяна, пухкава. Към яйчената смес си добавям и 4 супени лъжици с кисело мляко. Отново с миксера разбъркваме хубаво и след това е време да си добавим и ванилия. 10-15 капки. Отново разбъркваме и на водна баня или в микровълновата си разтапяме 150 грама краве масло. Пускаме миксера и на тънка струйка добавяме маслото към яйчената смес. Отново хубаво разбъркваме, а след това си пресяваме 200 грама брашно. Към брашното ще добавим и едно пакетче бак пулвер. Цялото. Разбиваме хубаво с миксера, докато стане еднородна, гладка смес. И сме готови да си пълним нашите мъфини. От тази смес ще излязат 12 броя, 12 мъфина. Слагаме си формичките за мъфини и започваме да пълним. Като тук трябва да пълним по 2/3 от самата формичка с сместа. Не повече, защото те ще бухнат все пак. По желание към тази смес можем да добавим плодове, дали боровинки, дали смокини, вишни или можем да добавим шоколадови капки, кой каквото обича. Това е рецептата за чистите мъфини, а всякакви добавки са по сърце, както се казва. И докато напълним всички формички, дайте по един лайк, абонирайте се за канала, подкрепете моето съдържание, за да прекарваме повече време заедно. Пускаме си печката на 180 градуса и за 25 минути слагаме мъфините да се изпекат. Ето ги, златисти, а кухнята ухае на ванилия. Сервираме ги в една красива чиния и още докато ги редя, вече има опашка зад мен. Кой ще вземе първия мъфин? И ядем!